Здравейте, потребители на краткосрочното видеосъдържание в тренди платформите. Предполагам всеки един от вас си мие зъбите поне по 2 пъти на ден. В продължение на една година използвах електрическа четка за зъби на Philips за 80 лева, но тя изведнъж се счупи. Като разбрах, че не може да се поправи и че не ми приемат самата гаранция, реших да си купя такава от Тему. Като тази от Тему ме впечатли изключително много. Първо, четката я използвам постоянно, а я зареждам един път на 3 месеца. Второ, има зарядно с USB-C и 8 различни степени. Четката на Philips нямаше това. Трето, тя е изключително удобна и самата четка пристигна с 4 приставки. Толкова бях доволен, че купех на приятелката ми и тя да си мие зъбките заедно с мен всяка вечер и сутрин. Препоръчвам ви я, защото струва само 12 лева и пристига само за 7 дни.